Казвам се Глория Атанасова, работя в Phoenix Pharma България. Георги Ниношев и работя в Phoenix Pharma IT Services в България. Ваня Дукова, работя в Phoenix Pharma България. Петко Иванов и работя в Phoenix Pharma България. Теодора Иванова, Phoenix Pharma България. Иво Николов, Phoenix Pharma България. От вече почти 2 години. Почти 5 години. Аз работя в Phoenix от 16 години. 5 години. 9 години. Компанията работя около 6 години. Мисията на Phoenix Pharma е ние доставяме здраве. Мисията на Phoenix е ние доставяме здраве. Мисията на Phoenix е ние доставяме здраве. Моята част от работата е именно да снабдявам Phoenix Pharma като търговец на едро с продукти, които след това да дистрибутираме в мрежата. Допринасям за това Phoenix да осъществява мисията си по-добре като куриер-инкасатор, да мога да доставя стоката си бързо и коректно в аптечна мрежа. Моята роля в компанията е свързана с това да осигуряваме нови лекарства, хранителни добавки и други продукти за здраве на българския пациент. Моята роля е да развивам и да допринасям за нови активности за крайните пациенти в аптеки Бети. Харесвам изключително много разнообразието, динамиката. Най-много харесвам в работата си на прекрасния екип, в който работя. Това, че всичко е много динамично и също така харесвам много колегите си. В работата си най-много харесвам стриктната организация и приятелствата, които създавам в аптечна мрежа. Най-вече харесвам контакта с хората. Това, което най-много харесвам в работата си, че имаме възможност да бъдем предприемчиви и имаме нови предизвикателства всеки ден с огромна динамика. Любимият ми момент е момента, в който ме извикаха, казаха ми след края на стажа колко много оценяват моят труд и моята работа и ми предложиха постоянната позиция, на която съм и до ден днешен. Най-скъпите и любими моменти са тимбилдингите с колегите. Моят най-скъп спомен в работата ми в Phoenix е ситуацията около пандемията и начинът, по който се справихме с трудностите. Номер 1 сме. Може би най-скъпият спомен за мен и най-докосващ е първата скринингова кампания, която проведахме в аптеки Бети. Най-скъпият спомен от работата ми в Phoenix до сега е започването ми в компанията. Работата ми в Phoenix Pharma определено имаше положителен ефект върху моя живот, тъй като ми предостави възможност да разгърна изцяло потенциала, който имам. Така успях да отгледам много лесно детето си, тъй като имах подкрепата на моя пряк ръководител. Работата ми в Phoenix Pharma имаше значително въздействие, като създадох огромен кръг от приятели. Научих се на много нови неща, определено да се грижа по-добре за здравето си. Phoenix Pharma е бързо развиваща се компания. Дигитална зелена компания. За мен Phoenix са колегите, коректност и уважение. За мен Phoenix е устойчивост, коректност и бъдеще. Уважение, надежност, иновативност. Phoenix за мен е динамика, зелени активности и здраве.